Пчелица и върху пчелина. Не трябва да качим. Тук е Свети Дух. Още е 8 и 10. Ето. Върху пчелина целта е в гората, налево и по реброто. Забили сме се тук в една гора. Ето сега ще върви нагоре. Трудно е, защото вече сложихме снеходките, въпреки това пропадаме. Защото тук слънцето не огря снега и много трудно се фиенува. Тук има дупки между малките борчета. Е опасно да не пропаднем. Подозираме, че вървим по едно поточе според картата, което трябва да ни отведе на един голи каменни полета. За да излезем вече на откритото. Надолу е все така. Сега имаме малка дилема. Дали нагоре към слънцето или на тук по потока. Да, за спомените му отдолу с Сашо и както каза, по цялата Мала църква нагоре е много връло, което значи стръмно. Сашо вече е в залеза на силите си, но сега ще ги не се предава. Още не съм залеза на силите си. Към 4-5 часа съм виждал. Влизохме над гората, подухва. Сега обаче тук е едно каменно поле и снега, понеже вече се стопява, е оголи от дупки, надяваме, за да не пропаднем. Дъното се вижда Витош, а отпред са Костадинкините скали. Сега е зад тия дървета е голото пространство и ще види пчелина, видяхме го преди малко от дрона. Да. Да, ама там се вървеше пътя към Ада е открит. Ето го горе пчелина. Ето ни на 2000 метра височина. Вече сме на голото, обаче нещо сега тук не е феромен като хората и много трудно вървиме. Въпреки снегоходките. Върха е натам право нагоре. Обаче ние се чудиме. Не, сега ще ги сторишме така. Ще ги сторишме. Ги сторишме така снегоходките. Слънцето изгрева. За какво изгрева? Това вече 10 часа. Епа си. Отзад и до мен не знам дали мога да се види, но не мога да се завърта. Съм на много куцо място. Искаме да идеме на ония сняг, който е на вълнички, защото той е по-фернован нещо. Много пропадаме. Има дупки между клековете, камъните. Лошо. Много труден върх. Бучиме се яко нагоре. Може би трябваше да фараме на там, не знам. Обаче отдолу идваме. Пропадахме. Отчаянието ме обзема мене. Ще мъчим още 2 часа поне. Трябва да си оставим и връщане. Стигнахме самото било. Ей го върха на отзад. Пред нас се вижда се. Не мога да поверим сме толкова близко, но да не се окажем и толкова далече. Лопушки, мечит, бодачки. Камък, Сашо идва. От друга страна е Мусала. Такава мъка не съм имал. Дано качиме да слеземе живи и здрави, че след качването почвам да се притеснявам за слизането. Има някакви стъпки обаче. От човек ли са, от животно ли са? Толкова високо да има животни, не знам. Ще видим. Пчелин е зад тази чучка. Отзад далечко още. Поне половин час. Своята лапа се вижда. И овчарец, близнаците, Мусала. Долу е делето на Бели Искър. Долу. Много е красиво вече. Дано стигнем. Дано се върнем благополучно. Ето ни пред пчелина. Направо не знам, толкова е близко. Толкова море не съм бил никога. Не искам даже да идем да псувам. Ковачцевата вапа. Бели Искър язовира. Стената. Това е другата кота на пчелина, дет не е пчелин. Нещо много тук е вървело. Едва ли е човек, защото не мащейки, животно меко. Дано не е мечка, но не прилича.
Мина 10 крачки и почина. Почина. Върха е пред нас, ма няма. Никой представя колко време ще ми трябва още. Толкова бавно се върви. Просто някакъв ужас. Невероятен ужас. Също не се и вижда. Заслона откъде да ме долу от полената. Но това е мала църква. Това там е върха вече. И край. Качихме се, не мога да поверям. Той сега си качих сега още отзад. На 2422. Така съм панорама. Погледът се вижда водния връх. Мечит, опушки. Толкова съм уморен, не мога да говоря. Това е кота 2421. 1 метър по-ниска. Почваме слизането. Тук е най-високата точка на върха. Добре, че е покрит снега, че снега е покрил клека. Долу е, това е цялото Мусалянско било. Долу е Белия Искър. Тая чучка, скаличка. Тя по-прилича на върх, между другото, но съм направил снимка на екрана как сме с 1 метър по-високо от нея. Може би заради сега така ми изглежда. Долу е Свети Дух, Самоков, Искър, Витоша. Слизаме вече. Лъкатичка Рила. Слизаме. Стръмните участъци много по-лесно ги минаваме, защото е надолу. Трябва да идем първо до поляната, дето е линица, и после долу до колата. Почваме слизането по големия кошмар. От тук стръмното надолу предстои, което най-много ни забави. От самото бил слизаме долу, ето го. Мечит Будачки камък. Нашите следи може би се виждат, не отзад върха. Слизаме и го върха горе. Много внимаваме тук да не пропаднем. В клека не е добре оплътнено, снега не е олегнал, много се измъчихме нагоре. Целта ни е да стигнем долу до гората, после да идем до ливарата Алиница. Един път слезем до гората, там малко се пропада и снегоходките ще помогнат. Това е Свети Дух, ние идваме отгоре. Много е трудно. 6 часа за един върх, не съм го правил никога. Ето го Сашо, вече е уморен. Целта ни е да стигнем тази гора, там е спасение, защото не е толкова стръмно, имаме и следи. Ще стигнем до Алиница и до една поляна. Просто правихме си една ретроспекция по-рано от днешния ден. От тук как нищо не се виждаше като ориентир. Нито билото, нито върха. Ние бехме в тази фуния, пропадахме. Просто това беше страшно изпитание и сме скапани. Ама дотътриме ли се до гората, после ще тътриме и до Алиница. И оттам стръмно, но знаеме пътя. Слизаме отгоре, просто не мисля как сме качвали това. Тук са като ледници, с тия дупки как са се отворили. Тук трябва да подсечем това от този склон, който е малко опасно с снегоходките. И вече влизаме в гората. Първо има едни камъни, там има такива мостове и дупки. И вече в гората всичко е яко. Близко на другите такива трудни места, обаче от се пропада. Това е проблема. Да, сега ще се оплаква, че пропада. От тук това си мислихме, че е върха, но то се оказа отзад. Тук още не подозирахме колко ще пропада. Тук живота ни беше розов. Левадата е долу. Имаше нов снег, не вирнова. Да. Не знам просто дека да копам. Една радост за нас е, че виждаме заслон на Линица. И после по една стръмна, макар и стръмна пътека, само 1 час имаме до колата. Ето го заслона. Отзад е Костадинкина скала. Много тежко. Вече сме на заслона. Сашо идва, сега ще се подкрепиме с нещо, ама нямаме вода. Той служи още горе на върха, снег обаче не се е разтопил. Даже се е заледил. Ето, съм се облегнал на една пейка на стената. Снегоходките малко ги събух, без тях нямаше как да стане. Ето го върха горе. От тази гора излезохме, през тази примка. Мъките беха кански. Сме вече на пътеката към Алиница, която е добре маркирана с червено. Но тук има изпитания, понеже има лед. Има паднали дървета. Саша е на предела на силите.
Ето го. И продължаваме надолу през тази гора. Малко е стръмно тук, но бързо се набира височина. Добре маркирана е пътеката. И... Пътеката продължава в гората. Стръмно. Слезахме. Успешно. Малко потъваме тук като за накрая. На това, защото махнем се уходките. Ето. И гледките в планината може да са много впечатляващи и красиви, но най-великата гледка е тая. Да видиш колата след края на преход. Няма по-ценно нещо от това. Няма по-ценно. Спираме. Благополучно завърши изкачването. Това е завършка на приключението. 10-минутен клип. Не бе, просто толк връх искам да е. Ето, Сашо е доволен. Но и смазан. Сме били на върха, макар и уморен, това е. Целта е да слеземе до Мала църква. Тук вече няма снег, но горе имаше. Тук сме съвсем накрая, щом виждаме този овец. Почти сме на Мала църква, до тук може да излезе или каква, макар че пак не е хубав пътя. Ето го моста. Мала църква след 1 километър сигурно. Ето това е реката Леви Искър.